резултат на милитаризацията на Крим и модернизацията на Черноморския флот на Руската федерация, налагат военноморските флотове на съюзните държави, които са в Черно море, да тренират по-често, да отработват така в пълен обем оперативната съвместимост, която съществува при тях, и в момент на необходимост, така да се каже, те да се групират и да създадат една по-значителна морска групировка. Не говоря за постоянна, както беше така раздухано в медийното пространство. Крилатите ракети, които има Русия на въоръжение в момента, и със средствата за ПВО, които стигат, така да се каже, на изхода на Босфора, Черно море, това означава, че Русия създава един мощен така потенциал, който може да възпре на влизането на съюзни сили в Черно море, и това трябва да бъде балансирано. НАТО няма как да го остави така без отговор.